Ето. Вече съм готов да играя с вас. Айде. Къв си, бе? Къде си, бе? После вената бил прасе. Вена, я кажи мяу. И здравейте, приятели! Какво ще играем? Аз съм Готови ли сме Вената. всички? Не, стига. Стига ти, сега ще му излезе име, бе. Човек да се обърка езика и сега ще махейте цял живот. Как да направи това, как е? Парти попър! Аре, лидере, пускай. Пускай това, аз вече пуснах да записвам, бро. По принцип. Добре дошли в епизодите на всички нас, където в коментарите може да видите епизодите, не ми в описанията, линковете. Моите епизодите, Джи. Коментарите видите епизодите, да. Дже, fucking Дже. Без думата тази. И какво пусна, Мега? Да, Мега, да. Мега. Ако няма хора, Кои сме днеска? Я се представете, бе. Хора. Иванчо, Търганчо, Петканчо Аз съм Файс. и Файс. До мен е и Лириц. Лирик ми вика. Лерик? Лириц. Лирис? Лирис никога няма да си покажеш лицето, винаги си без камера. Задължително. Да. А, Няма така? как. Ние си имахме преди ито, казваше се Нели ТБГ, ама вече нямаме те, че ни трябва дуркито. Ето. Не бе, Лирик е като ито е човек. Ето е. Ето. Това е, ние 4 човека се представихме, кой е петия? Никича Кириче едно. Никича 3. Замикър, дъгдък. Никой да е Никича, едно. Ето го, вижте го. Значи ако паднем на това Skywars, Сме слаби. Фидето е виновен. Между другото, сега всички Ой! зрители, откъде да тази единица? Директно казвам. Какво? Значи, сега ще кажа всички зрители откъде да единицата в ника ми. Много, Откъде? много скандално. Ами в първи клас, като си правих скайпа, викаха ми Никиче в квартала. И аз пиша с Никиче без зета, викам, аз съм Никиче едно. Аха. Капа. Имахте ли в квартала Никича 2 поне, или? Първи клас си имал скайп. Да, газарско беше. Аз първи клас... Не съм сигурен, че Skype съществува в първи клас. Пета версия, ония червенчики. Не, сигурен съм, че не е съществува. Аз още си играх с пластелин тогава. Когато си имал скайп, си бил много добър. Ти като си бил първи клас, аз съм бил 6 или 5. Кой набор си, бе? 9-4. О, да, аз съм бил 6, значи. Всичко крадите, значи. Това на Connection Lost ми излезе за мен. Connection Lost му излезе на него. Ами и Джуни Нещо пак. реджойни са, брат. Ти имам при комшит. Идвам. Чакай, не бързай. Отидох. Много Добре. си лош. Един го убит. Давайте си. Аз не знам какво става още. Един е убит. О, ебола ми метнах. Преди двамата ги направихме 2 на 5, брат. Идват тия от другия остров. О, чакай. Ама къде сте? Елате Просто още не е разбрал къде сме. Regeneration, елате тук от мене, бързо. Бързо долу. О, нищо не Къде правя. долу? Къде? Идват тия от другия остров, от ляво идват. Диамант има тук. Момци не мога влеза при вас. Каре. Как не може? Загубихме Еми. още един преди да сме починали. Слизат двама. Леле. Как ме ле, брат. Много се бият. Нали нямате им демидж тук? Няма. Ето което... Как? Биго! Сака. Ау, на едно сърце съм. Знам, аз съм убил 4. Просто насъках. Горе има още един. Чакай. Не знам Чакай къде да да си- речем. О, идва един. Биго, ни да! Столбата идва двама. Секса, живот. Аз съм още жив, нямам идея как се случва. Убиха мене. Аз убих 5 и 2 системам тази игра. Лири ги налага с кирка. Кой се гликат нормално? Не можах да изкарам друго. Давайте следващото, Малко с кирка. Едно с него. тъпо. Умряхте ли? Какво стана? Да. Да, аз убих 5 и 2 системам. Това беше добре. Фидето е Малко виновен. кирка с него бие, ма. И аз някакси да дойда при вас. Не знам как да дойда при вас. Той сега ще наларпне... Аре, пускай. Бате тъпото. Аз това ще си го изрежа. Типа. Добре, що искаш? Не знам, защото почва играта, Connection Lost и всички се хилят, аз си я гледам. Аре, Фиденция, пускай. Леърс. Записваме. Аре, някой нещо друго ще каже ли? Аз повтарям, записваме. Дидо, записваш ли? Ето. Ето,
То с футболиста ли? Добре, ето. Арсенал игра в Майнкрафт. О, как се промени всичко. Има човека ягодка тук, брат. Ето момиче. Е. Човекинката ягодка. Тук съм. Сега аз си заплювам всичките често. Ще море ги вземи всичките. Ще видим колко бърз съм. Той Не се е задавиш. пират как. Пиратка, пиратка. Никич Попов, Никич. Рерик, по принцип с кирката не се бият. Като нямаш друго, брат, с кирката ги налагай, защото... Скубане под Никич. Сръбска музика. Добре, защо има две кирки тук го дай? Не бе, нагъл. Някой гепи лъка. Аз тук Рерик. Дайте нещо на мене. Аз нямам нищо. О, вече окей, Марчо. Опа. Аз си направя диамантен меч сега. Ние сме Лирик, страшен има една отбор, кирка. къде се взема. Къде си, приятелю? Добре, Дайте едно дърво. По дърво искаш пък ти. Да. Дървото взех. Какво дърво? Аз кърпя почва да пък им. ги мариза. Имам вече арбалет. Те ли не. Дидо с него и те арбалети. Стрелята. Никиче ще умреш, бе. Скри се мой, ще умреш, бе. Базират ли? Усещам, че някой ще умре всеки момент. Никиче ще има реперони. Някой има ли блокчета? Вой, те ще имай. Беше дошъл закачате с хората. Не да разбера какво се има. Какво са ви направили хората? Ясно не мога да разбера. О. Вой, половината живот ми взе то се. О, с какъв лук му цели вземи 5 сърца? Шарпне се едно. Арбалет някакъв специален. Наве, наве. Шерпне се на арбалет. Нищо, аре момчета, ще коментирам от високо. Мале, аз... Ето, път виждаш. Аз О, отзад, отзад. Коста. Къде? О, убих един, това не е важно, убих един. Що ни казвате, че са тук, бе? Айде, файс, ти си, можеш, силен си. Ама как? Дидо убие един. А, е, бола! Давай, ти си. Браво! Най-добрите сме. Давай следващото. Иде бързо. Давай. То трябва да загреем, ако то не става директно. Да, бе. Да загреем. Загрем ръцете, лице ви опори. Аз направих вече две лице опори. Аз не мога да спра да се хила, не знам. Той, какво ти е толкова смешно? Всички ли са тук, да? Къде сте? Трябва Лаче, повече върнете. злоба, хъс, не, ни стрелбищички, брат, те идват и ни прибиват. Аз ги бия с кирката. Като миналия път, дето ти скочи така се отново да го убиеш. Ми да. Сме група скинари, ще скубим, ще ги правим да ги... Представиш, че са безенци, бе. Без да вземам мнение по тези въпроси, викам се. Да шегувам се. Аз ще го са тук, бе. И сега то с мапа е нашия тук. Ай, Аре, успех. това сме. Ай. Тук са... Това е Никче тук, его Никче. Дай това си разпределен върно. Ай, направо тема отпред, вижте колко... Значи първата стъпка към победата е да не се крадем земно. Добре, значи когато набараме мойл. Значи ти до другия път пикваме от отбора. И така по-гома. Племето гласува ти да си. Пого мастър, да. Чай, че трябва да... Що сме четирима? А чакай, мен не броя. Викаме не ме брои. Охо, Някой ме взе мечето. Не са крадети, бе. Той меча мой, бе. Дайте почте да правим от среща. Аз само ядене намерих. Ай, кой свали булковите нормални къде там горе, бе? Вие играли ли сте тази игра, бе? Да не го. Ма, тук има много човек. Не виждам нищо. Знаете от падна. мене. Аз събирам айран. Аз отивам от среща. Фидет сам си е, брат. Тук правиш, няма идея Фидет? къде са честовете. С Лирик ги бив за скирки. О, Аз имам брадва този път. Генерична трябва ли, бе? аз се енчантвам. Ай, идват, идват. Ето ти чест, бързо някакви идват. Мале, бегай. Аз се да бягам. Ох, Всички на острова. Опитвам заради вас, бе, хора, бе. Вие сте- Кой, бе? Памаш. Аре, Това убих един. наши ли са, бе? Убих един. Не му сте. Наши ли са? Да, това е подкреплението. Какво става, бе? Бе! Оп. Дай му, колко дам. Какво да му дам, не го Дай ти на дебелия. Няма никой. Не бихме ги, бе. Да, бе, няма. ние сме много добри. Идват. Стига, бе. Иди. Ма идват верно. Идват, бе. Идват. Нека дойдат. Идват, вече идват. Скача. Оп, влизам в гърба. То се лалхак, видявам през стената, човека. То ме бие Ей, през това стената. е, ето бе, вижте бе, това е, ето бе. Лекте от ето. Добре, има ли някакъв шанс да оживеем повече от 30 секунди? Не, пускай пак да играем. Принцип, не. Тук убихме трима, бе. Да, ама. Аз никой не убих този път, много Аз жалко. имам една асистенция. Убих един май, бе. Съм мисля. Вижте през стената.
Да, бе, видяла през стената, аз намерих се бях мистери с бокс. Крис. Чай ще отворя мистери бокс. Ай, по-шо. По-шо това. Ще го оставим. Айде да бием Мистери първи път бокс. за клипа. Мистери бокс. Давай, да, направете го за клипа, бе. Да спечелим едно мега ли тако? Трябва заедно, не да всеки на където си поиска да Да, ходи. да, ви къде отиват и какво правите? Защото и Никой в нищо не детето казва и малко след са едно време подбедно. браната се ме нася. Добре, сега... Гледам го в детето, ходи ги налага с кърката. Той от мен гледа. Дайте да се групираме долу, примерно един по един, като скача, че ги изнасилваме. Аре, аз викам с Дидо направихме тактиката, барикадираме се долу, те идват и ние ги сексаме под земята. Беше много добро тактик. Добро тактик. Добро. Добра тактика. Кашираме се Е, долу, това има Аран. Сръбски приятели, ако гледате този епизод, харесайте. Не знам дали някакви сърбина гледат, ама поне един сърбин ще има, Значи, който гледа този там се в епизод. някакво ъгълче. Надявам се, Защо ли Рик имах такова рога, бе? Имаш ли? Всички има Приятелка, имаш ли? много. Коя ти сложила ръка? Не бе, приятелка нямам. Разбрахте ли, момичета? Приятелка нямам, свободен съм. Те питат постоянно, затова им казвам, това беше, Лерка е свободен. Енчантик те имаш така. Добре, кой взе блокчета и слезе долу, не разбрах. Абе, нали щяхме се кашираме, нема ходите никъде. Аре бе, аз нямам нищо. Идва ли? Се кашира. Аз Идват. О, Идват. нищо нямам аз. А то с колко пуска? Два пъти. Да, идват едни между другото. Гласът са. Къде? Гласът са да идват. Аз влизам долу. Да. В бункера. Дъхат са, Опа. Дъхат ли са? Някакви Дъхат са, ъгълчета дъхат си. са. Дъхат са, добре. Мен показах рогата. Остави малко такова. Кой има бута, бе? Какво става, бе? Липсва един от нашите. Кой умря? Май, къде си? Има някой, има ли експи? Гори сме. Това А, това ти ли си? Ей, не ми кради Арана, бе. Кой е Аран? Той дето току-що се спал, го обраха. Идват. Горят. Ох. Идват. Слизай долу, ако идват, Да. слизай долу. Айде, шета най-накрая, идват ли? Не идват. Някой да има експи. Файс на дърво. дава грешна информация. Едната на едната. Той Файс тук ни построи къща на острова. Дайте на дърво. А, чакай се за диаманти. О, сега ще си направя. Аз меч нямам, ви искате да ме пазя. Аре, дайте на дърво, бе. Аре, бе, хора, бе. Моля, Ще ми крат. бе. А, той Какво дърво Ионя ще се бе? загради. Пусни още малко експириенс. Не искат да ни пипат този път. Лирец, ти пазя. Тук съм. Идва ли? Ай, стига си падал, бе. Ма то само ние стоиме в базата и стоиме като... Ама това е тактиката. Добре. Да слизам ли долу? Дайте ми сопи. Тактиката, ма ти в центъра на нашите предмети Ма и тия, и тия до нас правят същото. Няма значение, ние си стоим тук и си Дайте левели малко, бе. Дайте ми сопи. Skyward Survival. Аз не виждам енчантите. Събличам се. Бенов Тотроподи с едно лад. Ма, Пауър В едно. Ротрополис. Една фактория. Антроподите, братле. Това е някакъв нов моделенча. Айде да ходим да ги бием. Айде да ходим към центъра. ма аз пак имам само кирка. Айде към центъра да ходим. Къде отиват тия? Чакай ти, ма, бе. Не си виждам монитора от всякъде. Ей, то зверно построил къща. Да бе, Файс. Виждам Файс всички тук ще ги играт, изплаши с билд батъл и... Чакай да си махна шапката. Чакай, Те се сбиха там, човек. Кой се сби? аз се разкрасих, ходих. Давай, иди долу. Отлична операция. Чакай, аз този диамант, само ти, ако не Ай, възразявате. ти не го убих, бе. Убих ти не, Абе, я фърлете нещо по-добро от каменна кирка, че... Няма. Чакай, Имам- мятам Няма да стрели, Имам някой айрон да стрели. кирка. И диаманта на кирка. Дайте стрели, деца. Те покажа ли как се хвърля братва? Някой има ли храна, защото Мога го да направя айрон. Диамант едно е 4 килата направя. Аз искам То ли стрели, си? ако има някой. Мерси. Идваш ли? Тук съм, тук съм. Е, ма нямам има ли левели. да се Значи, това? Аз имам лева, ако иска някой да му енчанта нещо. Аз нямам. ще ходим ли към средата? Аз почвам. Сложи нещо на този Давай меч. към Никич. средата. Давай към средата, аз това Яла, пазя. гледайте сега. Някой стреля ли му? Не, никой не стреля, давай газ. Ако му лъжи човек живота. Давай, няма, бе. Абе, спокойно, бе, Дака е тимплеер, бе. Кой падна, бе? Кой падна, бе? Падна ли, нали знаеш, че ще падне някой? Не видях от последния. Че има дупка. И сте. Енчантва. Давай, Идват зад вас двама, зад вас двама Ой. влизат. Сопата яш, сопата, ето на тебе. Бягай. Умря.
Зад вас, зад вас. Дай. Не бе, не за Отзад идват двама. Нямам храна да го настигна. Остана. Дидо се бие с двама в центъра. Аре бе, хора бе. Пак се разделихме. Добре. И Хеван тича. Ама аз гоня човека без гащи, бе. Кой ще го прави, Хеван? Виж, И бе, Хеван само видя аз човек останах. без гащи и край. той не беше баш. Забрави за отбора. Аз съм с 2 меча. Не кеч. Опа, бой по това, не му дава XP го, бе. Къде сте, бе, къде сте? Дайте на дебелия. Искам и аз да се включа в Ще го бой. бутна, ще го бутна. Улево. Бора ми го няма, бе. Улево, да, улево. Путнахте ли го? Натам тичай натам Бягай, Хеван. бягай, ще убиете. Намерих се. Давай на къде беше тръгнал бе, Хеване. Аз на много места бях тръгнал. Добре го бутна, Фиде, видя. Вдясно от тука. Добре го бутна. А, те вече не са там. Просто стане много Добре, красив. ще ми кажеш най-накрая къде си. Ми изгуби ги. Там отива се сби с тях, бе. Аре, ти си самичък, бе, Хеван. А, Сам ли съм? и аз го насочвам къс. Един срещу петима. Те се сбиха тук. Не, двама са, те са отбор. Чакай, бе, брат. Ма един отбор и там другите са на това. Рефил след най-мото е 40. Те се отиват да бият. Те двамата Да. са отбор, ще спечелят най-вероятно. Ако ги фанеш... може да го застреляш бързо. Къде бе? Аре, бе, тук прави път, че. Път, Чакай, сега ще минат по другото път. Чакай. Те се сбиха тук с... Добре, бе, като ми кажете от пътчето да ви спичи едно пътче. Абе, този ги подпали! Браво, бе! Хеване. Къде бе? Назад, зад тебе. Давай, събирай работи. Чествайте се напред. Я ще гледайте. Една минута до рефилма. Е, тук си пусна един блейз. Аз залагам 5 баници. те останах само тия двамата. Тимчето. Да, Да направиш корейски от. 2 в 1 си. Единия идва, единия строи път към центъра. Откъде? Зад теб. Не, другото Другото зад теб. Аз съм само направо и излезе. А, така, и вляво сега, вляво, виж го вляво. Да, пътува Ей, към щях тебе. да се хвърлят човек. Ама те са много лоши, много са убият. А, така. Човек, Давай, Хеван! Рефил 30 секунди. За тебе двамата гонят. За Тебе тебе, Хеван. двама са силни. За тебе, Хеван. Ама за тебе, Хеван. Бягай! Чакай, бе, Перва мятай на някъде. Пристигна Ма човек. бягай. О, Блейзо го погна. Постана. Хвърли си перлата и се телепортира. Така ли стана? Аз не мога да го Бягай чуя, ако можеш, защото бягай, Що съм защото... махна горе рефил, има след 15. Бягай, тия се сбиха с някой. Той вече някакви- има рефил. Бързо, качи се. Събирай 10 хора. секунди до рефил. Рефил 9 секунди. 8. Тия се сбиха, той е единия бие вент, бе, той е тревата, вент. ау... Те ще се побъркат те. Давай. Ти срещу двама. Рефил Бържи, маха са. идват. Давай. Далеч са почва още, се спокойно. Събирай хубави работи, бързо. Аз гледам от птици. Идват зад теб. Един на двама Е, са. далеч са. Събирай се. Следно? Събирай се, работи, далеч са. То някой... Не, да будеш те деня да търсят убиеш другия. честовете, те не тичат към теб. Да, те са на другите до тебе отляво. Мога да издебнеш тук с вратата, като ми един да го бутиш, други го прибиеш и готово. Да, точно. Но той си влиза. Браво. Браво, бе! Ей, Спаси се, Айде. то се спаси. Браво. Един се спаси, дед го бутна. Тупай го, Бутни го и тупай това, го, бе. тупай го. браво! Другия се спаси. Браво. бе? Спаси се, да. Къде? Хвърли Къде? перла. Там отсреща. Е, там отсреща. Отдясно от тебе се пада. Отдясно от тебе на малък остров. Гони го бързо. Да, Що ма бива, не ма бива. На нашия начален остров е. Ага, добре. Гледа честовете. Има Блейз май. О, отстрих го. Цели го, да. На 20 сърца На е. 20 живота На е. 20. Да. Давай, Челиш събери Хеван си с цар. хубавите работи. Мени си Аллах хубави акбар. работи. Давай, Хеване! давай. О, преш го! Преш го. Колко жалиш, Давай, колко жалиш. На 7 сърца, 5! Да! Това ще е последната мега, драги дами и господа, да не свърши за 10 секунди отново. Как бе? За някой. Аз Хеван за малко ще го спираш, Последния бро, път толкова второ място, беше и да. Фелна. Аз обвинявам Фелан, че загубихме. Добре, бе. Хеван е виновен, че загубихме тим батъла, иначе щяхме да спечелим, ако не беше Фелан, какво да направим? Сега децата ще помислят, че говоря на сериозно. Аз знам, че говориш на Ще има хате. Ти си гадняр. Ти получаваш ли хате коменти от време на време? Не, не всички ме обичат. Само любов коменти, без хате. И те казват, Хеван е много си бе. То ти не е хейт. Е, какой? Ten seconds. Хора, това е последното такова, тъй че дайте малко по-сериозно. Стига сте фелвали.
В някаква клетка съм. О, това е нашия мап. Това е нашия мап. Какъв наш Не, мапа, не. човек? Това е нашия мап. Какви 5 лева, брат? Сещам го. Правим ги. Аз тук до нас сме много близко и не глупаци. Аз направо викам да им влезем на карамба. То как мая, то как ще ме убите, бе? Да... Ми е фелна, брат, Не, кой той ти имаше каза? по-хубави брони просто. Аз имах ледър каска, беше. Имам сплаш реген. Кирка имаш ли? Кирка диаманта не имам този път. Този път съм апгрейднал. Много да имаме чупа. Към яко диаманти можеш да си купаш за мъчва. Да. Майко мила! Работи. Кои ти ряса? Кой беше Кой този стана, ден? бе? Тая игра. Човек си купае. Приключи. Чакай, опа! Не. Дидо, чая да взема диамант. Внимайте с купането, защото... Не, купайте с мене! Аз Сплив! съм от вашия отпор, бе. Това е нов тип игра. Хештаг, бъдете малко по-сериозни тази игра. И сега Лирик ще ни износи с кирката спокойно. Ето върши, тя е убити ги. Оп, рип. Видя ли като чупиш? Хора, това, Ники ти дай. Едно в 86 за едно. Завидай се там толкова. Аз съм с едно малко брат в спа. Направи си публично се. Никич, чакай ги да дойдат тук, те няма знаят какво става, ще паднат. Сега ще ги Ще бетнах, паднат в ще ги дупките, бетнах. да. Идвай. Идвай. Абе, добре ги бетнах. И хора, това ще е всичко за този епизод. Беше много забавен. Пелерин. Добре, моля Да. в коментарите да пишете, че сме много добре. Да, в коментарите също така, в описанията ще видите каналите на другите хора от този клип. И до следващия път. Ахой от мен. Ахой, Бенов, до Троподис.